Именно с внедряването на една такава система, първото, което ние първо регулираме поливната вода, защото при нас поливната вода е с pH 8,3. Нали, като информация, при ягодите трябва да бъде около 5,5-6. Това е първият основен проблем, който при нас ограничава добивите. С тази система ние решаваме този проблем за алкалността на водата. След това, с торовете, ние в случая използваме даже и кисели торове. Има една такава гама на вкисени торове, които допълнително повишават киселеността на почвата, т.е. pH-то идва в рамките на нормалното, което е за ягоди и малини. Т.е. ние искаме да решим този проблем с твърде алкалната вода и твърде алкалната почва, което е ограничаващ фактор за добивите в малинопроизводството и ягодопроизводството.